Ми се връчва до госпожа Филипа Филипова, треньор на Йоана Николаева, класирана се на първо място по възрастта. Приз Жилета Шишманова при девойките. Наградата ще връчи господин Шишман Василев, син на голямата наша треньорка Жилета Шишманова. Призът се връчва на треньорката, на състезателката, която е взела първите места на турнира. Честито на всички и благодарим ви! Скъпа публика, предстоят финали на отделните рубрики във възраст жени.